Бъбречните кисти, образуванията в бъбрека, всъщност са най-често срещаните сред масите в бъбрека. Защо се появяват бъбречните кисти? Нямаме ясно установена причина. Въпреки това, най-често срещаната причина или фактор, който досега сме открили или обвиняваме, е запушването на някои малки части, участъци от бъбрека, които изпълняват функция, което води до образуване и нарастване на кистозни балончета. Бъбречните кисти се срещат много често при възрастни, особено след 50 годишна възраст. Голяма част от тях не предизвикват никакви оплаквания и се откриват случайно. Трябва ли да се страхуваме от бъбречните кисти? Основно, ако бъбречните кисти попадат в групата, която наричаме прости кисти според някои радиологични критерии, няма голяма причина да се притесняваме. Някои бъбречни кисти, въпреки че първоначално са диагностицирани като прости кисти, с времето могат да се превърнат в усложнени или такива, които изискват намеса. Други пък още при първата диагноза не отговарят на критериите за прости кисти и попадат в категорията на рисковите кисти, като при тях може да се наложи отстраняване още в началото, дори само с диагностична цел. Могат ли бъбречните кисти да предизвикат симптоми? Малките кисти може изобщо да не предизвикват никакви симптоми. Малките кисти могат да бъдат открити случайно. Както казах още в началото, когато достигнат големи размери или започнат да притискат функциониращите части на бъбрека или отделителните канали, които произвеждат и изхвърлят урина, те могат да причинят болка. При прости кисти или усложнени кисти, които причиняват болка, нашата цел е да се отървем от тях. Това означава почистване или източване на тези кисти. Обикновено първото нещо, което правим, особено при простите кисти, не е операция, а под рентгенов контрол да дренираме, т.е. да източим течността от кистите. Но при рецидивиращи кисти, които се появяват отново въпреки източването, при много големи кисти или когато има удебеляване на стената, което не отговаря на критериите за прости кисти, предпочитаният от нас метод е лапароскопското отстраняване на тези кисти.